в първите 5 рунда. 59 на 55 в моята карта. 5 на 1 рунда за Спас Генов. Определено доста хорав противник, който е способен да създаде проблеми на абсолютно всички, които са на нивото на Спас Генов. Протестира нещо Левон Шония. Не е доволен заради мръсничката игра. Искат сега да продължат да се бият. Хайде, давай да почнем да се биеме, казва Левон Шония. О, атакува и треньора си Левон Шония. Ей, това не бяхме виждали. Грузинецът се ядоса. Какво прави Левон Шония? Как ще го изкарат? Том посегне на треньора си. Какво начало на Галвачи в тъпарен армеец? Леле, мале! Леле, мале! Какво се случи тук? Наистина невероятно. Левон Шония с ръкавицата иска матча да продължи. Може би си е мислил, че двубоя в 8 рунда. Така беше първоначално обявено, но вероятно някой е забравил да каже на Левон Шония, че трябва да е в 6 рунда. И затова грузинецът си мисли, че матчът продължава. Получава освирквания Левон Шония. Определено се е превъзбудил. Дали не е изпил повече енергийни напитки преди старта на този матч? Или нещо друго? Не иска да слиза от ринга Левон Шония. Сега ще бъде обявен победителят.